В едно изказване лицето Божанков се сблъска централно с опорките си, които са му спуснали, докато е бил с на коленки в САЩ, но докато е бил на обучение в САЩ. Едното е, че Русия предстои да нападне България, да ни завземе, да завземе Черноморието, опорката, че Варна ще стане анклав и един детски център ще стане плацдарм за атакуване. И това всичко предстои да се случи вчера. Вчера, не днес, вчера. И заради това ние трябва да сме плътно в НАТО, защото така ще ни защитят от руска агресия. Успоредно с това, само едно изречение по-късно обяснява как България никога няма да бъде нападната за това, че доставя и подарява вече, даже не доставят, подарява оръжие. Няма никакъв проблем за това, че си даваме ракетите, снарядите, военната техника, друго оборудване, което кой знае какво са дарили, подарили. И това нещо се сблъсква, че няма никаква опасност за България. Кога точно евроатлантическото мнозинство в България ще стане наясно със себе си и кога точно ще си избистрите опорните точки, на които лежите? Че ще бъдем атакувани, отцепени, завладяни от руската агресия и вие ще трябва да се евакуирате с С-300 от полигона, който да ви изнесе по най-позорния начин? Или просто сме защитени от всякъде и нямаме нужда от нищо? Това е големия въпрос. Това обаче е моралният казус. Икономическият казус, който касае мен и най-бедната част от българския народ и от Европа, е именно защо вие, майко предавци, гласувахте 2 милиарда и 504 милиона да купувате американски кошници, които да дойдат в България и да ни пазят от руска агресия. При положение, че производителя, който доставя същата такава техника, аналогична за Пентагона и за Латинска Америка, включително и нас и за други държави, който е българин собственика на тази компания, отваря след няколко месеца завода, който вече е готов в Бургас. Предстои се строи в момента втори завод, който ще произвежда същата техника. Та питането ми към тези предани евроатлантици, минали обучение в САЩ за няколко месеца, след това станали политически леки жени, защо точно 2 милиарда и половина дарявате на американските си началници? Защо сте в наведена ситуация, а не ги дадете за български производител, който ще плаща данъци тук, който ще осигури работна ръка за два завода? Защо точно това се случва? Зависими ли сте? Взимате комисионни или просто според мен не взимате абсолютно никакви комисионни? Защото истината, че господаря на слугите си и на робите си не плаща нищо? Не. В копанката му сипва помията да си изяде и оттам нататък да изпълнява всичко, което господин има. Господин Ганев,